Здравейте, приятели, на Escagon TV, вие сте с Just Gameplay, играта е Test Drive Unlimited, една доста стара игра. На Game Progress аз съм на Pro, явно, нямам представа. Но колко? 14% от играта, всъщност аз не съм играл много... Играх също с доста време, но... Просто ми оттъпях, защото... Много трудни състезания имаше по едно време. Е, това са ми колите. Мерседес-Бенчето, Сатурна, Нисан, Ферари. И това са всъщност. Да. Ох, се забравям, че с Escape не се прави тук. И нека да излезем. Аз съм в момента с Мерседес, тема е любимата кола. За тези, които не знаят, играта се развива на Хаваите. И може да си купувате всяки простоти в играта. Говоря за коли. Мисля, че фреймовете са страхотни. Ето, може да отидете в някой завод, аз имам 170 000. Примерно, ако любимата ви кола е Nissan. Фреймовете ми са 40, мисля, че е супер. Има логика. И примерно, нали, искам тази кола, искам тази кола. И така нататък. Те също са много завоите, някои се отключат по-нататък, аз не съм ги отключил, но нека да направим едно-две състезания. Все пак, нека да видя... Апснап. Салин, това не знам какво е. Аре това, например. След това трябва да го закараме от една до друга, от едната част на града до другата. Всъщност това ще е клипа, 8 минути имам, като не трябва да се блъскам или някакви простоти. Не от най-лесите, често казвам. Аз въобще не ги обичам тези, където превозва хората, но гледам да превъртя играта на 100%. По отношение на състезанията в играта не ми харесват кой знае колко. Още 69 сега заради грешката и няма да е перфект, ако е перфект, ще ви даде... перфекто карате без нито една грешка, ще ви даде някакъв бонус. Но аз вече няма къде да го взема. Отдавна не съм карал, така че не знам. Предполагам, че няма да имам абсурдно никакъв шанс. Опс! Ето тук не е едната грешка. В случай, че не сте забелязали, долу вляво ми е брояча на километрите, колко ми остават, всъщност тук е с мили. За състезанията не мога да кажа, че са чак толкова вълнуващи. Напротив, особено ако има много завои, просто няма да се не представя с какво става дума. Но като симулатор на коли мисля, че е доста добър с волан играта, поне доколкото са ми разправили хора, които отдавна играят с волани и така нататък, са разправили, че наистина е много добре положението, когато карате с волан. Уу! Не, не! Мамка му. Със шифта тук е спирачката. И вече имам 23 точки, пропилея ги, край с мисията. Колите тук имат ужасното чувство постоянно да завиват, когато няма абсолютно никакъв смисъл от това. Оп! Само 3 точки.
Ето се вика, ако съм бос, там ще един път край. Аз 200% съм го пробвал преди и не съм успявал. А сега, действително съм карал от колко време надали ще стане работа. Край. Hey, you know what? I'll walk from here. Така. И сега ще дам едно друго състезание, което го имам, мисля, че в Need for Speed, тъй като нали, Need for Speed е играта, която за мен въобще не е интересна, но мисля, че това беше. Всъщност тук ще ни трябва и... Вау, колко по-бавно работи компютъра ми с Fraps. Когато включвам играта, върви много ужасно, върви даже. Извинявам се за което. Ами добре, защо пък да не изиграе някое състезание, хем да видите какво е състезание. Мисля, че ще имам автомобил за това състезание. От клас F. Change vehicle. Да. От по-бавните коли. Старт. С 4-ма. Сега ще видите и това състезание. И приключваме с този клип от Just Gameplay. Белби колки. 11 чекпоинта. О! Честно казано, не мога да кажа, че състезанията са от най-най вълнуващите. Не мога да стигна. 3 секунди съм зад него. Това е, че показва на колко я... Даре, що го е на каква... На какво разстояние сте от тях. Но определено съм забравил да карам. Но, в крайна сметка и второто място си е добро. Това ли беше? Да! Ами това е! Надявам се да сте разбрали за какво става дума, за кое да речем в тази игра. Ай, още малко пари за мен. И ще се видя следващите клипове. До тогава! Ха-хала!